средствата ще бъде подменена изцяло 2570 метра водопроводна мрежа в квартала, която е компрометирана и остаряла, съобщи кметът на Стара Загора Живко Тодоров, който подписа споразумението за отпускане на средствата с министърът на регионалното развитие и благоустройството Лиляна Павлова. Срокът за изпълнение на проекта е до краят на годината, а в момента тече процедура за обявяване на обществена поръчка за изпълнител на обекта. Ще бъдат подменени проблемни участъци от канализационната мрежа. Предстои основен ремонт на улиците в квартала през следващия програмен период на правителствената програма Региони в растеж. Регионалното министерство е предвидило 23 милиона лева в бюджета си за тази година за целеви инвестиции в общинска инфраструктура.